Petkov обяснявам, че... Трябва да ми. Да ми да, да ти дай покранение. Вие там имате ли зъболекар в... Да, имаме. Имате ли да. Добре. О, да. Брат. Значи това зъб ще го върне. Той има един зъб, който е постоянен или за лечение. Така ли? Да. Той зъб трябва да го направи. Всъщност не, не пречат. Абсолютно. Той на този зъб все още няма брекет.